Здравей, може ли това въпроса? Мача. Добре, айде, Юнайтед. Здравейте, може ли да ви задам два въпроса? Кога за последно дадохте пари за музика? В какъв смисъл за музика? Пари за музика. И последния концерт на Лепа Брена. Кога за последно дадохте пари за музика? Вчера. Еми, онзи ден дадах пари за музика. При една година, да речем. Може би като съм бил пети клас. Нямам никакъв спомен. Аз не дам пари за музика, защото моите родители са музиканти. Значи в интерес на истината дискове не съм се купувал. А ако забранят свободния даунлоуд, кое ще е първото парче или албум, за което ще дадете пари, за да го имате? Не знам, честно казвам. Не знам. Ми не знам някой хит, сигурно. Точно сега в момента не мога да се сетя. Едва ли ще тръгна да давам пари за такива работи? Не знам, трябва първо да го чуя. Франк Синатра. А ако забранят свободния даунлоуд, кое ще е първото нещо, за което ще дадеш пари, за да го имаш? Еми, няма да има такова. Едва ли. Добре, и последно кажи ми, как смяташ, че трябва да печелят музикантите от труда си? Не знам, аз това се чуда. Аз чуда как печелят, като никой не дава пари за тях. Еми, авторско право. Според мен навсякъде, където се слуша тяхната музика, те трябва да се получават отчисления, проценти от това. Да се трудят повече на живо. Може да се чуе и да се отиде да се изслуша на живо някъде, примерно. Живите изпълнения са алтернатива на печелене. И музикантът трябва да печели всеки според възможности. Едни пеят добре, едни пеят на плейбек, едни много електроника навлезе вече в света и копираме Запад, нали, живеем в Европа. Еми, то сигурно както на Запад, нали, там се печели от даунлоуд, от албуми, там имат по-голяма стойност, отколкото тук, ама ние сме с различно мислене, е сложно тук.